Добър вечер на всички. Дайте сигнал в чатовете дали се чува и дали се вижда и да започваме. Така, хайде и в другия чат. Добре. И така, днес е 14 август 2020 година. Ще направим редовния вебинар «Комплексен анализ за седмицата». Да видим какво ни предлагат основните валутни двойки и някои други от Форекс пазара към днешна дата, последната седмица. Започваме с евро-долар. Така. Еврото се опитва да пробие този основен диагонал на месечна графика. За сега успява този месец, вероятно ще има някакво задържане или корекция на това сериозно импулсно движение от последните 3 месеца. На седмична графика имаме един възходящ тренд, който фактически е изпълнение на ето тази разширяваща се структура. Ето така изглежда този тренд. Много хубаво да се представя еврото последната година, година и половина. На дневна графика може би оформя фигурата глава и рамене или диамант. Нещо ето такова, по-скоро като глава и рамене аз бих разчитал. Но ще видим дали ще имаме задействане на фигурата. От тук това е, което може да очакваме на 4 часа. Ето тук имаше едно странно двойно дъно, малко недобро. Взето то май се изпълни 69, да, ето го, абсолютно точно се изпълни 69 на 69, ето вижте. Или да кажем 70 на 69. Но може още да върви нагоре, не знам, но тук ще се ограничим. Днес е петък, разбира се, петък след обяд не си струва човек да пуска сделки, но все пак нещо на по-големи графики, ако има, може да се отметне. Швейцарския франк миналия месец проби ето тази сериозна линия на подкрепа и през този така се опита да отиде да я тества, но някакси не успя да я тества, така че може би това ще е една обръщаща среща и ще видим, или пък още не знаем, защото нали сме едва в средата на месеца, но вероятно някаква корекция е нормално да видим тук. Много сериозно нисходящо движение в последните седмици. На дневна графика имаме задържане. Това тук може да бъде една хубава глава и рамене. Много-много хубава, но ще видим. Възможно е това да се вземе и като триъгълник. Но това ще бъде шеста точка на... Т.е. това ще бъде коя? Първа, втора, трета, четвърта, пета точка на триъгълник. Така че ни трябва и шеста. Затова няма да бързаме с триъгълник, но като глава и рамене за мен е по-нормално да се отработи фигурата, т.е. да има някакво така известно съживяване на долара. Ще видим. На 4 часа няма нищо интересно тук, което да се коментира. Не, това не е двойно дъно. Глава и рамене на дневна графика е това. Така, паунда. Какво прави? Паунда на месечна графика тук има някаква сериозен рейндж, в който се намира. Сега нормално е да стигне може би отново до горната страна на рейнджа, преди да направи корекция, не знам. Но ще видим. За сега това е, по-скоро сме по-близо до тази страна и по-скоро сме така ориентирани към продажби, но тук имаме до горната страна още 150-60 пипса. На по-малките графики ето един такъв, що годе хубав възходящ тренд се очертава. Той имаше своята трета точка ето тук и даже след това нещо като... Не, това не е четвърта точка, просто ето тази линия. Тук оказа един натиск, но в крайна сметка паунда върви в сериозно възходящо или по-скоро долара отслабва. На дневна графика имаме някакъв такъв тренд, който трудно е да се разчете сега тук, но изглежда нещо такова. Възходяща е
ситуацията и на дневна графика. Но може би подготвя някаква корекция. За такава корекция на 4 часа евентуално нали нещо ако видим, но тук не виждаме нищо. Сега тук някои по-наопитни се подвеждат, защото тренда на по-горните графики е възходящ и те тук прямо виждат някаква трета точка. Ето тук, окей, тя се отработила, но трябва да се има предвид, че трендовете на по-горни графики са възходящи. Прямо ето тук сега някои търсиха двоен връх или каквото и да е. Не знам, по-скоро тук някакъв диамант на дневна графика, защото тук много неправилен или просто с много фалшиви пробиви ще бъде тази фигура. Глава и рамене, ето така погледнато, изглежда като глава и рамене и си мисля, че си е точно това. Разбира се, с два фалшиви пробива и един сериозен откат назад, няма как да няма такъв откат, защото първо говорим за паунда, второ на по-горни графики трендовете са изключително възходящи. Сега въпросът ето тук, дали ще имаме пък глава и рамене за нагоре, но няма може би достатъчно предходно движение, или пък ако се вземе ето така фигурата 80, тогава може и да се каже, че има предходно движение. Както и да е това, затова не трябва да се разглежда на тази графика, а да се разглежда на дневна графика и от тук да се тръгне. Сега на дневна графика това е една затова синьо да използвам една разширяваща се фигура така очертана, която не е завършена и може да премине в нещо друго. Но за сега изглежда много като разширяваща се фигура, нещо, което на мен не ми харесва. Имам някакви продажби тук на 4 часа, но ще стигнем до 4 часа. Тук, ако това е така, имаме 1, 2, 3, 4 точки. Някакси ако се вземе е така, тук, че има пета точка, пък това да е фалшив пробив, нещата ще заспът, но в крайна сметка фигурата си е така все още. А на 4 часа ще чакаме, това ще го тълкуваме като рейндж, а не като някаква фигура. Тук всякакви версии чух през последната седмица, триъгълник. Разбира се, че може и триъгълник да се хване ето така, но много грозен триъгълник. Фигурата е на дневна графика. Йената май вървя добре последната седмица, значи на месечна да припомним, че пробихме консолидацията надолу, тази остра, дълга консолидация продължила с години. На седмична, тук това, какво стана с това? Това май тръгна да се изпълнява, но то никак не е добро и с тази дълга опашка по-добре тук просто да не правим нищо. Може би и тук имаме някакъв клин или тренд надолу, но по-скоро нищо. Тук само ще отчетем ето това сериозно ниво на месечна графика на подкрепа. На дневна графика вече ето тук. Това някои го взеха като двойно дъно за 50 пипса, което е окей, нали, въпреки че само за 50 пипса на дневна графика не си заслужава според мен, но и сега вече евентуално някакъв тренд с трета точка в момента. Тук трябва да кажем, че не правим препоръка за взимане на търговски решения. Всеки сам решава как да участва на пазарите. Само обменяме идеи тук. Така аз нали, фиксирам тази сделка на реална сметка. Вероятно ще я пусна в понеделник, но за сега ми е още рано. Но просто тук на това демо фиксирам една такава сделка. Добре. На 4 часа имаме ли нещо? Нямаме нищо тук на 4 часа. Ще наблюдаваме как пазара отработва. Ето тук това докосване. Дали ще уважи основната тренд линия на дневна графика. Тук може да говорим и за клин. Ето така, да заклини, като имаме 1, 2, 3, 4 и сега 5 точки. Така че внимавайте. Трендовете на по-горни графики, то няма трендове тук, но нещата са ориентирани по-скоро за нисходящи движения. Така, следващото е Канада. Канада какво направи? Тук няколко месеца на упадък за щатския долар доведе Канада до валутната двойка, до едно такова сериозно понижение. На седмична графика то продължава, образувайки един такъв дуален тренд и на дневна също.
нали, такъв един тренд. Тук имаме да довършваме евентуално Take Profit 2 на този клин. Той е чак тук, аз не вярвах, че ще стигнем, но сега вече след ето този пробив от преди 2 дни, това пътя за надолу е отворен, но пък тук има и други линии, има и място за някаква корекция. Няма никакъв сигнал, освен ето тази хубава трета точка тук, която вече се изпълни. Надявам се, че сте я взели, въпреки че е при Канада. Ако я търгувате на 4 часа, не е. Някои я търсеха на 4 часа, но тя е на дневна графика. На 4 часа нищо не бих правил сега тук. Австралия. Австралия, възходящият импулс в един дългосрочен нисходящ тренд. Имаме на по-високи графики. На седмична графика вече тренда е възходящ. И имахме и трета точка, която избоя така през цената избоя през последните няколко седмици. И за тези, които не бързаха да затворят, така даде добри печалби. А на дневна графика имаме един щогоде строен възходящ тренд канал. Също така, който е раздвоен и общо взето цената върви сега по този тренд. Тук много хора се точат на някаква фигура, като глава и рамене или нещо подобно, но за сега няма. Обратното, пък на 4 часа имаме едни глава и рамене, които ми се струват доста добри. За съжаление, днеска е петък и не бих пускал такава сделка. Може би в понеделник това ще е нещо, което да следим. На месечна графика на Нова Зеландия имаме също нисходящ тренд, той е така с по-голяма им амплитуда. Стигнали сме основен диагонал веднъж, че и втори път. Реално това сега е основен диагонал, този ето така пък, нали, става едно ветрило, но това е друг филм. Тук имаме на седмична графика добър възходящ тренд канал. Ще видим дали ще отиде за трета точка сега. Някакси е тръгнало за корекция. И тази корекция къде ще спре? Тук има разширяваща фигура, която се изпълни много добре. Това не знам миналата седмица дали го отбелязахме. Би трябвало да сме го отбелязали. Мисля, че да. Но ето така. Тук фигурата се изпълни идеално този разширящ триъгълник. Въобще при Нова Зеландия имаше и преди на разни графики такива неща и добре се изпълняват. На 4 часа тук вече аз не съм и гледал даже какво става. Става това, че се е развил един хубав нисходящ тренд. Жалко, аз съм го пропуснал. Той е дал трета точка и сега лекичко е заклинил. Къде е сега това нещо? Е така. Ще видим, ако се получи клин, ще търсим клин за понеделник, евентуално за възходящо движение. И така, тук. Евроиена, да видим евроиена какво прави на месечна графика. Тя тук излезе в един, с едно двойно дъно и една супа от костенурки излезе от ето тази консолидация. Я да видим тази супа от костенурки. Тук не сме очертали на този компютър, но какво ни дава тя? Тя всъщност се е изпълнила точно, ето така. И това двойно дъно, то се е изпълнило 470 пипса. Да, още има. Да, то се е изпълнило, ето ги. Окей. И сега от тук трябва да реши какво ще прави тази валутна двойка. Не препоръчвам да се търгува, докато не намери посока. На седмична графика има някакъв хубав възходящ тренд канал. Това двойно дъно не е тук. Въобще тази седмица премина под знака на очаквани фигури, които всъщност не са там, където ги търсихме, а са на по-голяма графика. Така че и тук двойното дъно е просто на месечна графика. Тук се развие един тренд, достигна на месечните линии тук на тренда. На дневна също хубав тренд нагоре. Той даде добре. Тук имаше разни фигури. Глава и рамене, клин. Така че те много добре се получиха. И от тук тръгна един тренд, който е един такъв вътрешен тренд. Ето такъв, който даде тук една добра трета точка. И в крайна сметка сега този тренд все още е жив, но доста остарял. Да видим
пазара как ще излезне сега от ето тази хватка тук. Вероятно някаква корекция. Ще търсим, но движението е изчерпано. Даже аз и до тук мислех, че е изчерпано. Това дойде в повече и много добре. Но повечето сделки аз ги затворих още тук. Сега вече, не знам, предполагам, че това движение е изчерпано. Ще трябва да има поне някаква нисходяща корекция. Тук на 4 часа още нищо не е оформено, но когато се оформи, тогава ще трябва да чакаме. На 1 час имаме вече нисходящ тренд. Той е дал трета точка, но 1 час е прекалено ниско за така нашите сбирки, които ги правим на седмична основа. Така, и стигнахме до Паунд Йена. Също много интересна валутна двойка напоследък. Ето тук имаме така някаква силна линия на подкрепа. Тук имаме някаква такава диагонална съпротива и общо взето аз лично очаквам да дойдем до тук. Ще видим, но вероятно пазара ще обърне внимание и на тази линия по някакъв начин. Тук това какво го мислехме. Една консолидация във всички случаи. Да, ето тук двойно дъно. Което всъщност тук, мисля, че коментирахме миналата седмица или там, когато веднъж коментирахме или два пъти, че до тук за мен не е достатъчно. Би трябвало някъде ето до тук така да дойде. То дойде днес, може би, или вчера. Я да видим. Да, вчера. И от тук тръгва сега един възходящ тренд, особено ако седмицата затвори по този начин, ще имаме един възходящ тренд, което не значи нещо, кой знае какво, просто ще чакаме да дойде ето тази линия. Цената до тази линия и да реши дали ще отиде до ето тази месечна съпротива. На дневна графика възходящия тренд продължава по един прекрасен начин, само че не знам защо ни се разместват тези линии. Всеки път. Това не е добре. Ето така, възходящ тренд, много добра трета точка тук, просто прекрасна и след това цената в рамките на 5 дни, даже 6, ако говорим и за този гап, вървеше изключително нагоре. Много, много добре се получи тук. На 4 часа тук един триъгълник някои тръгнаха да търсят. Ами, добре, може по някакъв начин да се намери триъгълник, е така, да кажем. Искате да го видите ли, че не го виждате? Ами, да, то е трудно и аз не го виждах. Но ето така. Приемаме това за фалшив пробив тук. А това е просто един флаг, който флаг, ако ще тръгне да се изпълнява, ще ни отведе по-височко. Съвсем легално е, нали, тук да има флаг. Ето тук е задействането на флага и има. Така горе-долу половината от флага се е изпълнило. А пък на 4 часа някои видяха този флаг като триъгълник. Не, че не може да се вземе по този начин, но доста странно малко така изглежда, но напълно изпълнен триъгълник. Да видим като цел какво дава. По това ще разберем дали действително е бил триъгълник. Да, вижте, абсолютно точно. Нещата просто заспиват с този триъгълник. Така че тези, които гледаха триъгълници и тук и много спорове, това възбуди, фактически са били прави. Ето, триъгълник се изпълня. Аз лично това не съм го взимал, защото за мен не е абсолютно прецизно очертана фигура. Това и заради тази линия се получава. Но триъгълника си е триъгълник и го има. Това трябва да се признае. При златото на месечна графика имаме изключително възходящ тренд, както и на седмична. Имаме по-скоро някакво възходящо импулсно движение. Имаме и тренд, който изглежда. Сега въпросът е, че според мен така изглежда тренда на седмична графика, пък според други малко по-друго, но каквото такова. На дневна също един възходящ тренд. Ето така, вижте колко абсолютно точно пазара уважава тези линии. По този начин сега ще видим дали това ще бъде просто корекция или ще имаме обръщане на тренда. Още не се знае. Ще наблюдаваме да видим на 4 часа нищо интересно. Среброто май беше по-интересно от златото. Сега ще видим.
Тук среброто последните месеци, вижте, излезе от ето това рейнджово странично движение. Последните седмици силен възходящ импулс. Тук защо ли? Ами, общо взето фундаменталната картинка тук надделя и тук няма техническа ситуация изобщо. Има просто едно движение нагоре. Техническа ситуация няма от тук нататък. Значи тук ситуацията е възходяща. Сега въпрос е, аз пропуснах голяма част от тия движения нагоре, тъй като няма техническа ситуация, за която да се хвана, но поне така по тези стратегии, но нищо. Сега въпросът е да се хванем все за нещо, когато има такива движения. Ако може да се хванем, където може, където не може, няма. Но тук сега, ако това направи едни глава и рамене, ето така аз ще бъда много щастлив. Въпреки тази дълга опашка, да, не глава и рамене, примерно може да очакваме на 4 часа имало двоен връх, който не сме видели и така. Хайде да видим и Канада, Швейцария. Тук имаше едни сделки за продажба. Тук много сделки тази година се получиха, но хайде да видим, тук на месечна графика имаме тук абсолютни минимуми. Имаме и тест, така че по-скоро сме за надолу все още, освен ако тук сега не се оформи някакво двойно дъно, т.е. две равни дъна. Но като на цяло сме насочени надолу в тази валутна двойка. И тук се развива някакъв такъв тренд. Тук малко тая клавиатура не ми е удобна. Ето така е тренда. И нещо такова. Доста стройно върви. Аз се изненадах, защото кросовете на Швейцария винаги не съм ги харесвал. Но тук се получи доста добре. На дневна е, мисля, че и на 4 часа. Ето това. Тази сделка тук на този компютър не е пусната. Но имаме глава и рамене тук, като стопа е някъде тук и тейк профита е тук, така че сега нормално е да се завърши това движение в крайна сметка. Това е дневна графика, тук може би тръгне някакъв тренд надолу, въпреки тези върхове и дъна тук междинни. И ето тук така пък някакъв възходящ тренд се е оформил. Да го видим и него. Тази линия каква е? Добре. Ето така, тук за някакъв клин, примерно сега, ако стане, ще бъде добре, но иначе имаме трета точка за нагоре в момента. На 4 часа нещо да ви няма да ни помогне. Тук един двоен връх, който се е изпълнил и евентуално някакъв нисходящ тренд да тръгне, но ситуацията сега още е безпосочна. Който си има тази сделка, да му препоръчвам да си я държи. Стопа вече може да бъде и доста по-низко, сега къде да бъде, аз не би го сложил тук, но примерно не е чак толкова доста по-низко, но от тук, някъде тук сега ще бъде моя стоп и ще чакаме да видим какво ще стане. Дали е флаг това? Да, това е флаг, но още не е задействан. Да, тук може да се развие и флаг. Добре. Ами, май това е за днес. Кое да видим, ако нещо имате други идеи? Австралия, Нова Зеландия си е точно следващото. Тук имахме една загуба, ако си спомняте. Не помня какво беше това. Го бяхме взели за такова. Аз не помня какво беше, но имаше една загуба. Ето от тук, ето това е тази загуба. Да сме пуснали диамант. Но този диамант е стигнал до тук за 170 пипса. Не може да се каже, че ги е изпълнил. Просто загуба си е. Тук се разви някакъв възходящ тренд, който така доста силно върви нагоре. Това означава, че Нова Зеландия отслабва, а Австралия се засилва.
Така че не знам, не бих правил нищо тук на по-низките графики, защото е много така сериозно импулсното движение. Ще видим. Тук сега стигаме до някакви нива на месечна графика. Тук имаме и тази линия, която сме сега на нея, даже сме я преодоляли. И това значи, че може да очакваме, ако така затвори месеца, разбира се, да очакваме сериозно движение нагоре, някъде може би от едни 400 пипса, реално повече 670 пипса, но стигнем и в тази област, вече е отворен пътя и за още по-нагоре. Така че тук ще видим, ще чакаме, няма нищо интересно. Добре. Австралия, Канада. Вие порекли ги карате сега? Няма да ги гледаме всичките. Айде, Австралия, Канада и Евро. Австралия след това. Австралия, Канада. Тук нищо интересно. Нисходящ тренд. Тук нищо интересно. Ето, тук имаше глава и рамене, който ги е хванал фанал. Тук входа, някои бяха много късно влезнали, но входа на 4 часа си идва доста добре. Да го покажа. Айде, ще го покажа и това. Ето така. На дневна е това. Ето го къде е. Всъщност, добре, малко може да не е било точно тук. Някои кросове така имат подобни движения. Но ето така. Нали, входа е бил ето тук. Окей, не е било тук, някъде на друго място беше, пак така подобно изглеждаше. Но това е, тук няма нищо интересно. Тук нисходящ тренд сега, който може би е завършил. Нищо интересно нямаме. В момента имаше хубави движения, но вече няма. Айде Евро Австралия, с това май да приключваме. На месечна графика имаме възходящ тренд, но много странна така ситуация. Тук също сме стигнали някакво ниво на дневна. Да, тук на дневна има потенциал за възходящо движение с едно разтегнато двойно дъно, което е пробито, и аз смятам, че това може да се търси. Ето тук има така един потенциал за това двойно дъно на дневна графика за около 300 пипса. Ще фиксирам тази сделка, но преди да я пусна на реалната сметка ще помисля. Сега стопа е тук реално, но и първоначално, но сега сякаш може вече и тук да се сложи. И едни 300 пипса. Ще вземем 280 от тях. Ето така. Добре, а на по-низките графики, да, тук има и трета точка по тренда в момента. Малко заклинява, но тренда е възходящ, така че съвсем спокойно. Тук обаче има глава и рамене, но тя може да се изпълним. Тук има едно сериозно ниво, така че ще видим. Ще видим какво ще стане. Добре, открихме някои неща, за които да мислим през следващите дни. Други въпроси не виждам, така че това, с това ще приключим сега. Да, това е. Приятна вечер, успешен трейдинг и чао до следващия път.